Здравейте, безкрайни мои, аз съм свързана безкрайност. Днес сме на върха на хълма, гледаме от високо, целият свят е наш, да? Днес ние сме успеха, днес ние покорихме върха и гледаме от високо. Целият свят отгоре. Ние сме майсторите на собствената си стратегия. Карахме на висока скорост, удовлетворението е супер, въздухът е чист, картата е на масата, минавали сме по тази карта много пъти. Окей, сега отново и отново мислим какво ще правим от тук нататък. Хайде сега. Това, което виждаме, ясно, че има своите несъвършенства. А кое е съвършеното? Ние разбираме всичко, което не е наред. А кое може да бъде наред? Не е наред. Кое може да бъде наред? Как може да бъде наред? Очевидно е, че има много неща в този свят, които не са наред. И просто се пробвайте, някой казва, о, всичко е наред. Всичко е наред, защо? Защото ти се грижиш за целия този свят или защото не си почнал да работиш по него. И ще видите, че хората, които се грижат за целия този свят и онези, които